Каква е визията за управлението на едно от най-емблематичните места в Варна, а именно Двореца на културата и спорта? Гост в студиото е директора на Общинското дружество Минко Христов. Добро утро и добре дошъл! Добро утро на вас и на вашите зрители! Господин Христов, с вас се познаваме от комисиите, които посещаваме. Вие като директор на дружеството, аз като журналист. Там обичайно аз изслушвам и отразявам какво е финансовото състояние на дружествата. Преди да ни кажете какво е то на Двореца на културата и спорта, може би това, което също много вълнува зрителите, какви събития предстоят до края на годината или поне към момента, за какви има заявка, ако може да ги анонсирате и в Двореца, и в Летния театър. Календарът е доста богат. Разбира се, повечето варници, любители на спорта, се интересуват какви международни прояви ще имаме тази година. В календара вече са ни включени Световната купа по спортна гимнастика, която ще бъде през месец май. Европейско първенство правиме по киокушин карате, също през месец май. В календара вече включихме и Европейското първенство по хандбал за юноши. То ще бъде от 15 до 30 август в зала Конгресна на Двореца на културата и спорта. Естествено, имаме и традиционните международни турнири. Международен турнир по художествена гимнастика Руми Албена, международен турнир по художествена гимнастика Царица Маргарита. Имаме и други международни турнири. В календара включваме и нов международен турнир по спортни танци Варна Опън, който за първи път ще направим в зала Конгрес на Двореца на културата и спорта. Така че спортните прояви са доста наситени. Очакваме и естествено, може би, това лято ще бъдем и домакини на част от Европейската лига по волейбол, което наистина ще бъде добър анонс за всички любители на волейбола. По отношение на културните прояви, те първо се запълва календара, както в зала Конгресна, така и в Летен театър, който също е под ръководството на Двореца на културата и спорта. Мога да кажа, че програмата за Летен театър вече почти е запълнена. Тази година е традиционно се провежда също и международния балетен конкурс. 27-ият международен балетен конкурс ще бъде в Летен театър. 25-ти ще имаме фестивал, международен фолклорен фестивал, опера в Летния театър. Междувременно там ще има и концерти, ще бъдат естрадни изпълнители, наши естрадни изпълнители ще гостуват. Орлин Горанов, Веселин Маринов, Кичка Бодурова. Изключително пъстър календар от спортни и културни събития. Каква е вашата визия за управлението на Двореца на културата и спорта? За ремонт окей, така, заедно с започването му и вие встъпихте в длъжност. От тук нататък обаче на къде? Стъпих в един много тежък момент в управлението на Двореца на културата и спорта, успоредно с ремонта, който започна през месец септември 2014 година. Трябваше да прегледам финансовото състояние на дружество, което не бе никак завидно. Заварих това дружество много на минус, близо по 300 хиляди загуба е правило на година. Може би се е дължало от това, че наистина материалната база е била доста стара и не е била така атрактивна за отдаване под найем или за провеждане на каквито и да е прояви. Но успоредно, както казах, с ремонтните дейности трябваше да обърна внимание на това, да последя финансовите посоци и да се опитам да променя курса. И то тренда да бъде към подобрение на това финансово състояние. В рамките на една година, в която управлявах това дружество, успях да снижа тази загуба с близо 150 хиляди лева.
тенденцията наистина тази година, ако успеем да бъдем вече на нула. Това не става така лесно. Насочихме усилия с екипа да привлечем интереса на наематели, на нови наематели. И благодарение така и на съдействието на Общинската администрация и на Общинския съвет, от тази година вече имаме ситуиран нов наемател. Да, без търговски марки. Да, да, разбира се. Една голяма търговска верига спечели търга, който обявихме, така че тя вече е факт, която ще инвестира близо 1 милион лева в дружеството. Къде е балансът обаче между търговските наематели и събитията, които вие като така директор на това дружество се явявате негласен продуцент на всичките събития? Къде е балансът между тези две неща? Защото в крайна сметка, когато е строен и замислен двореца втората половина на миналия век, основната му презумпция е била да е средище на културни и спортни прояви. Дворецът на културата и спорта е многофункционален комплекс. Точно така е неговия замисъл, така и е осъществен. И самото наименование говори за това. Това е дворец за култура, за спорт, естествено и за бизнес, в който бизнес, частта си наемните отношения. Имаме ситуирани доста наематели. В това число наематели са не само търговци, наематели са и спортни клубове. Ние пред нас в момента сме, както се казва, прибрали на топличко през зимата. Това е, естествено, базата ни е много добра. Над 20 спортни клуба. Клубове по волейбол, тенис на маса, тенис на корт имаме също един клуб, клубове по бадминтон, спортни танци, народни танци. Така че разнообразни са ни наематели, разнообразни са отношенията и този комплекс от взаимоотношение наистина трябва да се търси добрия баланс. Добрия баланс между интереса на наемателя и на интереса на наемодателя. Чисто ценово трябва добре също да се ситуира и именно тук потърсих резервите. Търсих резервите, намерихме с доста дълги и тежки разговори, но мисля, че вече така сме направили точната ценова политика на дружеството, с която да стъпаме. Ценова политика не само в наемните отношения, но ценова политика и по отношение на провеждането на проявите. Имаше доста дискусии, включително и на сесии на Общинския съвет, където ми бяха задавали въпроси. Нема цените ни са много високи. Не, не са високи за наем на залите. Те са достатъчно добри и атрактивни. Естествено, за проявите, които правиме под организацията на община Варна, на тях цените не са съвсем различни. Те са така наречените режийни цени. Работиме на себестойност. За да може наистина гражданите на Варна, училищата, детски градини, читалища да ползват тази база. Кога предстои ремонтът на Летния театър? Програмата Туризъм 2014-2020 беше заложено ремонт на Летен театър през тази година. Не знам по какви причини, може би липсата на финансиране по определени проекти, това не се случи, но съм сигурен, че Община Варна ще направи всичко възможно да реновираме и Летен театър, който наистина е едно много добро средище на културата през лятото за град Варна. Направих всичко възможно миналата година със собствени средства да направя лек ремонт, текущ ремонт на Летен театър, но дружеството не е в състояние да извърши основни ремонти на това съоръжение.
Оправдаха ли се очакванията ви от извършения ремонт в Дворец на културата и спорта? И така, не знам дали този въпрос към вас или към общината трябва да задам, но когато започнаха ремонтните дейности там преди година и половина, ако не ме лъже паметта, имаше заявка и за организация на пространството около Двореца за повече паркоместа. Или по-скоро за реорганизацията им. Да, финансирането беше насочено към реновиране на зала Конгресна само отвътре, за да отговори на новите изисквания за провеждане на спортни прояви от голям мащаб, като световни и европейски първенства. Това вече е факт. С този ремонт ние направихме една чудесна зала. Чудесна зала не само за спортни, но и културни прояви. Но това не е достатъчно. За да може да обезпечиме достъпа за тези прояви на гражданите и гостите на Варна, е необходимо около зала Конгресна и в пространствата на Двореца на културата и спорта в този терен да ситуираме паркоместа. Направихме предпроектните проучвания, за което вече сме готови да обявиме, че сме ситуирали над 800 паркоместа подземни. В източната част на две подземни нива, а в сега съществуващия паркинг, който е в предзали Младост, на едно ниво подземно, ситуирахме още около 150 места, така че считаме, че с този проект ще решиме, може би, кардинално нещата с паркирането около зала Конгресна. Както за проявите, държа да подчертая, че този паркинг не искаме да го правиме само за прояви и в останалото време да бъде свободен. Направихме така в този проект да дадем възможност гражданите на Варна да имат бърз достъп до морската градина. Така да го ситуираме, за да дадем и топла връзка както към зала Младост и зала Конгресна, така и към излизане директно от подлеза към Пантеона. Казвате подземен паркинг, стотици места. Това ли е отговорът ви на въпроса? Какво ще се случи с подземните нива под Двореца на културата и спорта? Това е в страни. Ако говорим и в страни, говорим за ситуиране на този паркинг в свободните площи. В свободните площи на територията на Двореца на културата и спорта. Що се касае за, ако имате в предвид и визирате свободни площи подземни в зала Конгресна, то тепърва това се прави. От последното финансиране през 2015 година с министерско постановление от юли месец бяха отпуснали допълнителни средства, в които ние успяхме да защитиме още 360 хиляди лева проекти, които са за зала Конгресна, с които оправяме част от подземните помещения, свободни площи, които за момента ще ги подготвяме и те ще бъдат готови евентуално да търсиме наематели. Разбира се, при добра бизнес среда и при интерес бихме ситуирали и подготвили тези помещения за определени цели. Освен това, работим с тези проекти и за оправяне на вертикалната планировка, която е в северната част на сградата. Ще оправиме с тези проекти, подготвяме и този компрометиран пръстен, който е на 3,20, както и изискванията по техническия паспорт за разделение на зали Младост и зала Конгресна. Когато това нещо се направи, самото физическо разделение на сградата, ние ще можем в тази зона да ситуираме и новия прес-център, който се надявам също да използваме, както и медиите вие при определени прояви, така и други общественици, които биха желали да ползват този прес-център, както и под него ще направим възможност за още свободни площи, които да може да натоварим и да бъдат в полза за финансовото състояние на дружеството. Прес-център при определени прояви, гледайте поне прес-центъра да е достатъчно голям, тъй като обичайно на избори, най-вече на местни избори в Варна, така интересът е висок и от национални медии заради характеристиката на изборните процеси.
добър домакин сте по време на избори, така това прави добро впечатление. В края на нашия разговор казахте стотици паркоместа под Двореца на културата и спорта. Кога обаче за които ще се търси финансиране? Да, кога виждате реализацията на тази идея и кой ще плаща проекта? Това е въпроса. Разбира се, ще търсим, ако има възможност, определени европейски проекти, по които бихме отговорили. Национално финансиране или последен вариант по Джесика, което е по-труден вариант, защото знаете, че тези средства трябва да се връщат във времето и в годините, което ще бъде, разбира се, в тежест на дружеството. А европейското финансиране и тези проекти предполагат ли изграждане на подобни съоръжения в техническата инфраструктура? По енергийна ефективност, да, което е вертикални планировки, можем да търсим европейски проекти. Както и за реновирането, разбира се, трябва да направим всичко възможно. Вие знаете, че 2018 година сме домакин на световното първенство по волейбол. Отново са домакини с Италия. Една от групите ще бъде във Варна отново, така че надявам се искрено до 2018 година тези всички проекти да бъдат осъществени. Ще направим всичко възможно. Разбира се, аз благодаря и на кмета на Варна, господин Портник, както и на Общинския съвет за цялото това разбиране. Те са зад мен, помагат ми много и надявам се, че съвместните усилия ще доведат до положителния резултат. Добре, господин Христов, благодаря ви за гостуването. Той благодари на местният парламент и на администрацията за подкрепата. Стискаме ви палци до 2018 тези мащабни проекти да се реализират, да намерите финансиране.